أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Уважаеми приятели, брати мюсюлмани, скъпи дами и господа, дойде време да изпълня обещанието си да направя лекция за третият халиф от праведните халифи Хулефай Рашидин, Хазрет Осман бин Ибн Афан, радаллаху анху. Една изключителна личност, оставил със златни букви името си в историята на исляма. Той е третият от праведните халифи и един от сподвижниците на ислямския пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, който още в земния му живот е възвестен с джаннет, с рай. Един от праведните халифи управлявал най-дълго време, несъмнено това е Хазрет Осман ибн Афан с прякора Зин-Нурейн. Уважаеми приятели, братя мюсюлмани, за да подготвя тази лекция, бях принуден да ползвам няколко източника. За съжаление, в България нямаме на български език книги, които да говорят, да ни дават информация, да ги ползваме като източници за живота и делото на халифа Хазрет Осман ибн Афан. Поради тази причина, моите източници са книги, които съм си ги поръчал от Турция, те са на турски език. Едното е Анахтарları ile İslam Tarihi, издание на Университета Мармара от доктор Нури Ünlü. Това е история на исляма, от която аз черпа за времето на управлението на Хазрет Осман ибн Афан. Втората книга, втория източник, който ползвам, казвам ви го заради вас, ако имате нужда, евентуално да ги намерите и да ги ползвате. Това е също на турски език, история на исляма, Ислам Тарихи, тази книга. Тя е в няколко тома. Това е издание с автор доцент доктор Хюсейн Алгюл. Да. Вътре в него, именно в този втори том, намерих извори, източници, информация за живота, делото и времето на управлението на новосъздадената исламска държава тогава, Хазрет Осман ибн Афан Зин-Нурейн. Единствената книга в България, която е на български език и която много ми помогна, за което благодаря на автора на книгата Басри Зелябит, това е Праведните халифи, записки по история на исляма, първа част. Аз ги имам и другите части. За щастие, единствената, която аз можах да намеря на български език, издание на Басри Зелябит ходжата. Сега, преминаваме директно към лекцията. Годината и датата на раждане на Хазрет Осман радаллаху анху не е сигурна. Няма уточнена дата. Но според някои ранни ислямски източници, той е роден през 577 година в град Таиф, 6 години след случката с слоновете. Аз предишните лекции за Хазрет Абу Бекир ес-Сиддик радаллаху анху, както и за Хазрет Омер, втория халиф радаллаху анху, говорих за тези събития, случката с слоновете. През тази година е роден пророка
пратеника Мухаммед алейхиссалату вассалям. И именно според източниците и изворите, които са много оскъдни, ние намираме информация, че Хазрет Осман радиаллаху анх е роден 6-та година от случката с слоновете. Тоест, това означава, че Хазрет Осман е 6 години по-малък от пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Аллах да го благослови и с мир да го дари. Нещо интересно. Осман буквално преведено означавало малко змейче. Значението на името Осман на арабски е означавало малко змейче или змейско дете на арабски. Възможно е тогавашните араби да са имали традиция или обичаи да дават плашещи имена на своите деца. Явно името Осман е дадено по тази причина, по този начин, поради тези обичаи. Хазрет Осман радиаллаху анх бил от племето на омайядите, което по-късно ще бъде известно като омайядите или емевиите. Емеви. Потомството на Осман радиаллаху анх, Абдулманаф бин Кусай, също се обединява с родословието на нашия пратеник Мухаммед алейхиссалату вассалям. Бащата на Хазрет Осман радиаллаху анх, Афан ибн Аби Ас, е бил виден мекански търговец от клана на омайядите или емевиите. Той бил близък търговски партньор с Ауф бин Абд Ауф и също според сведенията е бил свидетел на трагичната му смърт в Шам, в Дамаск, от ръцете на Бену Жадима. Когато баща му умира, Хазрет Осман радиаллаху анх е бил на около 22 годишен. Тъй като е бил единствено син на семейството си, е наследил значително състояние от своя баща от 3 милиона дирхема. Дирхем, това е паричната единица тогава на арабския полуостров. 3 милиона дирхема са една значителна висока сума. С предишния си търговски опит, Хазрет Осман радиаллаху анх става известен като важен търговец в Медина. Речта и стилът на баща му, Афан, са били много красиви. Говори се дори, че от баща си, Хазрет Осман радиаллаху анх, Ибн Афан е наследил изкуството на красноречието, наречено талякат. От друга страна, тъй като Хазрет Осман радиаллаху анх е пишел много красиво, е бил един от 42-мата писари на откровенията при пратеника Мухаммед алейхиссалату вассалям. Майката на Хазрет Осман радиаллаху анх е била Ерва бин Курейс, която е дъщеря на Умму Хаким Бейза бинт Абдул Мутталиб, леля път на Мухаммед алейхиссалату вассалям. Това означава, че майката на Хазрет Осман радиаллаху анх е братовчетка на пратеника Мухаммед алейхиссалату вассалям. Тъй като той е бил човек, който е читал много Корана, става въпрос за Хазрет Осман радиаллаху анх, имале 2 мусхафа в ръцете си, които били нечетливи вследствие на много четене. Този изтъкнат човек, който не е могъл да се насити на четене на Корана, има изречение, потвърждаващо тази ситуация. А именно той казва следното: ако сърцата ни бяха чисти, никога нямаше да се наситим на четене на Корана.
Според източниците, Хазрети Осман радаллаху анх приема исляма на около 34 годишна възраст с съдействието на Хазрети Ебу Бекир радаллаху анх. Преди появата на исляма, Хазрети Осман е бил близък приятел и другар на Хазрети Ебу Бекир ас-Сиддик. Те изпитвали искрена любов и винаги са се срещали и разговаряли по бизнес въпроси, ако може така да се каже. В интерес на истината, подобно на Хазрети Ебу Бекир ас-Сиддик радаллаху анх, Хазрети Осман бин Афан никога не е употребявал алкохол. Не е вярвал в идолите, не им извършвал жертвоприношение и не им се молил на идолите. Тоест, Хазрети Осман стоял далече от злините на ерата на невежеството, така нареченото джахилия. След като обяснил исляма на Хазрети Осман радаллаху анх, Хазрети Ебу Бекир завел Хазрети Осман при пратеника на Аллах саллаллаху алейхи ва саллям. След като приел исляма, като изказал свидетелството за единството на Аллах и свидетелството за това, че Мухаммед е негов раб и негов пророк, Хазрети Осман е разкрил своя сън. Съня си, когато е бил с кервана си за търговия в Дамаск, тогава той казва следното: О пратенико на Аллах, бяхме между Муан и място наречено Зарха. Бяхме спали там известно време. По това време чух: О спящи, събуди се! Ал-Ахмед саллаллаху алейхи ва саллям се появи в Мекка. Чухме глас, който викаше: О пратенико на Аллах! Когато пристигнахме в Мекка, ние наистина научихме, че си бил изпратен като пейгамбер, пратеник, пророк. Така Хазрети Осман радаллаху анх се присъединил към групата на първите вярващи, който бил 10-тия според източниците. След като приел исляма, Хазрети Осман радаллаху анх отишъл при Сейд ибн ал-Аси, един от старейшините в семейството, известен с прякора Ебу Ухайха, и казал: станах мюсюлманин и последвах Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Ебу Ухайха го обидел, казвайки: ти си направил лошо нещо. Това, което си донесъл, също е лошо. След това Хазрети Осман радаллаху анх отишъл при Ебу Суфиян и му съобщил, че е станал мюсюлманин. Ебу Суфиян го смъмрил и го заплашил. За съжаление, Ебу Суфиян, той е политическият авторитет на Мекка. Кой е той? Той е политическият авторитет на Мекка. И Хазрети Осман радаллаху анх са били потомци на чичо си по бащина линия. Тоест, Ебу Суфиян е роднина с Хазрети Осман радаллаху анх по бащина линия. Тъй като Осман е произхождал от семейство, което е било в разцвета на неверието, джахилията, той е бил подложен на мъчения. Веднага, щом станал мюсюлманин, един от най-жестоките преследвачи на Хазрети Осман радаллаху анх се оказал неговия чичо по майчина линия Хакем ибн Абу Ас. Хакем бил баща на братовчеда на Хазрети Осман ибн Афан, т.е. Мерван. Малко по-нататъка ще ви разкажа
и някои случки, свързани с този братовчет на Хазрет Осман радаллаху анху. Когато чичо му, Хакем, научил, че Осман радаллаху анху е повярвал и станал мюсюлманин, той отишъл, за да се опита да го принуди да се откаже от исляма, да се откаже от вярата си. Виждайки, че племенника му не е убеден, той донесъл големи колове, завързал племенника си за тях и го затворил в продължение на дни, казвайки: не може да следваш пътят на Аллах. Въпреки всички мъчения, страдания, само и само да се откаже от исляма, чичо му нанесъл Осман радаллаху анху, не изоставил пътя си, казвайки, че въпреки мъченията, които е претърпял Хазрет Осман радаллаху анху, не е изоставил пътя си на Аллах, казвайки: о, чичо, дори да умра в това състояние, никога няма да се откажа от религията си. Никога няма да се откажа. В крайна сметка чичо му, Хакем, се уморил от решителната, така да се каже, решителната му позиция и бил принуден да го развърже. Сега, бракът на имиграцията на Осман радаллаху анху. Хазрет Осман не се е женил, докато не е навършил, според някои източници, 36 или 37 годишна възраст, а според други на 33 или 35, т.е. няма категорична дата установена. Приблизително по това време двете дъщери на пратеника на Аллах Джалле Джалалуху, Рукия радаллаху анхума и Умму Гюлсум радаллаху анхума, са били сгодени за двамата сина на Ебу Лехеб, Утба и Утайба. Когато дошло време и били разкрити аетите в сура Тебет, Ебу Лехеб се разгневил и като оказвал натиск върху синовете си, ги убедил да нарушат обещанието си към дъщерите на пратеника алейхи салату вассалям. Именно единствено в тази сура Тебет, Бисмиллахир рахманир рахим, Тебет яда Аби Лехебин ва теббе, ма агна анху малуху ва ма кесебе, сяслен нара зател лехебе, ва имрату хаммалетел хатабе, фи джиддиха хамлун мин месед. В тази сура тегне проклятието върху Ебу Лехеб, чичото на пророка алейхиссалату вассалям. Проклятие не от пайгамбера, а лично проклятието от Аллах Джалле Джалалуху. Като в тази сура, според това, което съм запомнил, разбира се, Аллах заповядва да му изсъхнат двете ръце на Ебу Лехеб и жена му да носи дърва, за да подклажда огъня на мъжа си в Джехеннема, в ада. Разбира се, той се оплашил. Нито на един от тези мюшрици, неверници, не е споменато името в Коран Керим. Дори на Ебу Джехил. Единствено името на Ебу Лехеб. И той толкова се е оплашил, може би, и така се разгневил, че разтропнал годежа на синовете си с дъщерите на пейгамбера алейхи салату вассалям. Единствената цел на Ебу Лехеб в това начинание е била да обиди пратеника алейхи салату вассалям и Аллах не само пратеника на Аллах, а и не само това, но и да го опозори пред хората. Тоест, с разтрогването на годежа, т.е. да опозори пейгамбера алейхи салату вассалям сред меканската общественост.
Всъщност, даже един от синовете на Ебу Лехеб, на име Утайба, дори се е подиграл на пейгамбера, алейхиссалату вассалам. След този инцидент, до такава степен, че пратеника го проклел. Значи, до такава степен, за да досеш пратеника, алейхиссалату вассалам, да му се подиграеш и така нататък, той, Мухаммед, алейхиссалату вассалам, го проклел, казвайки: нека бъде разкъсан от диви зверове. И в действителност, уважаеми братя мюсюлмани, дами и господа, 2 години след това проклятие, Утайба бил разкъсан от лъв през нощта, когато разпънал керван и спрял Дамаск, за да сключи сделка. Когато пратеника на Аллах, саллаллаху алейхи ва саллям, не успял да ожени двете си дъщери, той започнал да носи тежестта им на плещите си. По това време Осман радаллаху анху се зарекал да не би, може би си казал на себе си: дали пратеник алейхиссалату вассалам ще ми даде дъщеря си, ако се оженя за нея, ако искам нейната ръка. Накрая той отишъл и поискал ръката на дъщерята на пратеника, алейхиссалату вассалам. Пророкът дал най-голямата си дъщеря, Рукия, на Осман ибн Афан като съпруга, т.е. ги оженил. Бракът на Осман радаллаху анху и хазрети Рукия радаллаху анхума е бил обект на обсъждане в цяла Мека в продължение на дни. Целта на Абу Лехеб е бил да измъчва пратеника, алейхиссалату вассалам, Аллах да го благослови, с мир да го дари, докато човек като хазрети Осман радаллаху анху става зет на това семейство домакинство. Политеистите обаче не са спрели след това и направили животът на хазрети Осман радаллаху анху двойно по-нещастен. Двойно по-нещастен. Попречили му да търгува в Мека. До там се стигнало, дори му попречили да се разхожда по улиците на Мека. Накрая на цялото това потисничество, група хора, включително и хазрети Осман радаллаху анху, заедно със своята съпруга Рукия радаллаху анхума, поискали разрешение от пратеника алейхиссалату вассалам да емигрират в Абисиния, Хабешистан. Така, първата миграция в Абисиния, Хабешистан, се състояла през 5-та година от 13-годишният мекански период. Както всички вярващи, дъщерята и зетят на домакинството на пратеника алейхиссалату вассалам платили една твърда, висока цена. Тази цена е издигнала статутът им пред Аллах. Джелле джелалюху. Когато пратеника на Аллах, се сбогувал с дъщеря си и зеци, които тръгнали на път за преселване със сълзи на очи, той казал следното: от времето на Лут алейхиссалам, Осман ибн Афан радаллаху анху и семейството му са първите, които са поели по пътя на Аллах джелле джелалюху. Докато много хора пътуват на меден месец след брака си, хазрети Осман радаллаху анху и съпругата му извършили пророческо деяние и потърсили убежище в страната Абисиния, Хабешистан, за да платят тази твърда голяма цена. Хазрети Осман радаллаху анху и Рукия радаллаху анхума им се родил син на име Абдуллах по време на преселението им.
За съжаление, това дете, Абдулла, се е разболял и починал на 6 годишна възраст, според някои източници, в Медина. След като някакво животно, някой казва петел или друго, го закълва по лицето, кълван го по лицето. И това е била причината той да почине. Хазрети Осман, радаллаху анх, след като му се родило това момче, Абдуллах, е получил прякора Абу Абдуллах заради сина си. След като му се е родил синът на Хазрети Осман от Рукия, радаллаху анхума, нашата достопочтена майка, Хазрети Осман, знайки, че прателика Мухаммед, алейхиссалату вассалям, обича името Абдуллах, е кръстил сина си на име Абдуллах по този начин, за да зарадва прателика, алейхиссалату вассалям. След като Умер радаллаху анху станал мюсюлманин, в молитвите започнат да се извършват открито, явно, понеже според някои източници в историята на исляма, молитвите в исляма до 3-та годишнина от появата на исляма са били в скрити. Молитвите са правили скрито, тайно. Но след като Омар радаллаху анху станал мюсюлманин, молитвата започнала да се извършва явно. Един ден пратеник алейхиссалату вассалям наглас рецитирал аят от сура Ан-Неджм. Докато водил молитвата, а политеистите слушали в екстаз тази молитва, тази сура. Тъй като сура Ан-Неджм завършва с аят за поклонение, т.е. седжде, пророка се е поклонил в края на сурата, казвайки Аллаху Акбар. Докато мюсюлманите са поклонили с пратеника, всички политеисти, с изключение на двама, са се поклонили. Такъв екстаз слушат рецитацията на Коран Керим от пейгамбера, тези неверници, мюнафици, политеисти, че когато правят мюсюлманите заедно с пейгамбера, пратеника седжде, понеже аята заповядва това на края на тая сура, и всички политеисти направили седжде на Аллах, с изключение на двама. Кои са тия двама? Единът от тези бил Уалид ибн ал-Мугира, бащата на Халид ибн ал-Валид, радаллаху анху. А другият е бил Умая ибн Халаб. Уалид ибн ал-Мугира не се е поклонил от гордост, скъпи братя мюсюлмани, докато Умая ибн Халаб, бидейки едър мъж, не можел да се поклони поради теглото си. Бил с много килограми. Но дори те били повлияни от този аят и взели пръст от земята и я намазали на челата си. Този инцидент, случка, се е случило през 3-я месец от хиджрета, преселението достигнал в Абисиния с посланието. Този инцидент с тая случка, с седждето, е достигнала информацията в Абисиния, Хабешистан, като те си казали, че информацията е била, че всички езичници са се поклонили. Тези трудни дни са зад гърба ни. Едва ли не, нещата се успокоиха в Мека, ние да се прибираме в Мека. Там сподвижниците, горящо от копнеж за изгнанието си, казали, що е така, ние също копнеем за Мека. Тогава нека се върнем в Мека. Въпреки че братът на Хазрет Али радаллаху анху казал, спри, не си тръгвай, няма вести от пратеника на Аллах,
Джалля Джалалюху. Сподвижниците горящо от копнежа за изгнанието си не послушали и се върнали в Мека. След завърналите се сподвижници бил Мусаб ибн Умайр, радаллаху анху. Осман ибн Афан, радаллаху анху, съпругата му, Рукия, Хазрет Рукия, радаллаху анхума, когато пристигнала в Мека, те открили, установили, че нищо не се е променило и че насилието и потисничеството само са се засилили. Този инцидент е основната причина, поради която над 100 мюсюлмани са мигрирали от първата хиджра към Абесиния и след това са мигрирали към Хабешистан за втори път. Тоест, веднъж са се пренасили в Хабешистан, Абесиния. След този инцидент с сеждето, за което ви говорих, помислили, че вече нещата са се успокоили в Мека и взели решение са се върнали. Но връщайки се в Мека, намерили нещата още по-зле и поради този факт, разочаровайки се, взели решение отново да се върнат в Хабешистан, Абесиния. 7 години по-късно започва миграцията към Медина. Тъй като Осман ибн Афан, радаллаху анху, Аллах да е доволен от него. Ако ви е направило впечатление, винаги казвам, нали, след името на Осман, радаллаху анху. Това е Аллах да е доволен от него в този смисъл. Това е превода. Когато говоря за пратеника, пророка Мухаммед, саллаллаху алейхи ва саллям, означава, саллаллаху алейхи ва саллям, означава Аллах да го благослови и с мир да го дари. Да, и тук да повторим нещата. Тъй като Осман ибн Афан, радаллаху анху, Аллах да е доволен от него, емигрирал 2 пъти, той е наречен Сахибул Хиджретейн, което означава този, който емигрирал 2 пъти. Уважаеми братя мюсюлмани, скъпи приятели, дами и господа, възхваляван от пратеника на Аллах, саллаллаху алейхи ва саллям, като вторият Юсуф. Вижте, Хазрети Пейгамбера определя Хазрети Осман като втория Юсуф. Хазрети Осман, Аллах да е доволен от него, притежавал великолепна красота. Бил много красив мъж. Наред с красотата си той притежавал и богатство. Аз ви казах, получава доста голямо наследство от своя баща и единствен син на семейството, 3 милиона дирхема. За това време това са много пари за хората, живеещи по това време в Арабския полуостров. Така, посред, че притежавали богатство, власт и ресурси. Въпреки тези великолепни качества и десетките зулейхи, жени около него, нали, най-поразителната му черта несъмнено била целомъдрието му. Да, целомъдрието му. Пратеника на Аллах казал в хадис: скромността е част от вярата. Човек с мечта е човек от рая, от джаннета. А Хазрет Осман, Аллах да е доволен от него, е един от най-добрите примери за такъв мечтател. Да. Майка ни, Хазрет Айше, радаллаху анхума, достопочтената ни майка и съпруга на пратеника, алейхиссалату вассалам, разказва една случка един ден. Сега, някой казва, че пратеника, алейхиссалату вассалам, е лежал в леглото си, други разказват, че поради жегата самия той е поставил краката си в наподобяващ кладенец
като е вдигнал робата си нагоре така, но и в двата случая явно пратеника, алейхиссалату вассалям, е бил благоразположен, спокоен и така си почивал. Когато през този ден, както казва нашата майка Хазрет Айше, радаллаху анхума, достопрощена наша майка, бащата на Айше, радаллаху анх, е дошла, Ебу Бекир, да посети пратеника, да го види, но Хазрет Пейгамбера не си е, как да кажа, нарушил спокойствието. Продължил така да си държи краката в кладенеца с дигната роба. След като приключили разговора, той си тръгнал, Ебу Бекир си тръгнал, дошъл е кой? Хазрет Омер, радаллаху анх. След като е пристигнал Хазрет Омер, радаллаху анх, по същият начин, пратеникът на Аллах, саллаллаху алейхи ва саллям, не е нарушил спокойствието си и продължил да се радва на положението си. Също, след като приключили разговорите си, тръгнал си Хазрет Омер, радаллаху анх, след което е дошъл при него Хазрет Осман, радаллаху анх. Още с влизането си вътре, Хазрет Пейгамбера ни, алейхиссалату вассалям, изведнъж как да кажа, се поправил се, седнал така прилично, скривайки краката си, нарушили спокойствието си, нали, и застанал в една уважителна форма към Хазрет Осман, радаллаху анх. Ако може така да го кажа, нали. Вечерта, разбира се, достопочтената ни майка Хазрет Айша, радаллаху анха, казва: Я Расулуллах, днеска ми направи нещо впечатление. Баща ми дойде при тебе, разговаряхте, ти въобще не промени своето положение, не наруши своето спокойствие. Хазрет Омер, той се замира, Хазрет Омер, радаллаху анху, дойде, също по същият начин разговаряйте и той ще отиде. Но когато дойде Хазрет Осман, радаллаху анху, ти си докара приветлив вид, нали, в приветлив вид се приведе. Защо казва така? Наруши спокойствието си, нали? За какво така стана, я Расулуллах? Яйше, ангелите, мелаикетата се срамуват от Осман бин Аффан, радаллаху анху. Аз как няма да се срамувам? Аз кой съм, че да не се срамувам? Тоест, пратеника е отговорил: не трябва ли да се срамувам от някой, от когото мелаикета се срамуват? Тоест, мелаикетата се срамуват в добрия смисъл на думата от Осман ибн Аффан, радаллаху анху. Толкова е бил морален, толкова е бил високо морален човек, че ангелите, мелаикетата да се срамуват от него. И това е случай, когато говорим много за самия човек, Осман бин Аффан, радаллаху анху. След тази случка, между другото интересно да го добавиме, Амр ибн Ас, радаллаху анху, отишъл при Осман, радаллаху анху, за да постигне тази благодат, и да заслужи похвалата на пратеника на Аллах, саллаллаху алейхи ва саллям, и попитал: кажи ми, Осман, какво правиш, че пратеникът на Аллах, саллаллаху алейхи ва саллям, ти прави такъв хубав комплимент? Това е голям комплимент. Хазрет Осман, радаллаху анху, казал следното изречение, което е точно определение за искренност. Кълна се в Аллах: Валлахи, биллахи, таллахи, аз не съм по-добър от теб. Но ако има една разлика между мене и тебе, тя е следната.
аз съм същия, когато съм сам с моя Господ, с моя Аллах, Джелле Джелалюху, у дома, както и сред хората. Както и сред хората. Тоест, за да спечели това благоволение и това отношение на пратеника на Аллах към самия себе си, едно от тези неща, че той е бил такъв, какъвто е в къщата си, сам, когато е, и навън сред обществото, сред мюсюлманите. Тоест, не е двуличник. Сега, защо Хазрет Осман бин Афан не е участвал в битката при Бедер? Колко пъти става зет Хазрет Осман на пратеника на Аллах и кога Осман, радаллаху анху, получил прякора Зин-Нурейн? Сега, от пророчеството на Мухаммед, мир нему, 13 години са прекарани в Мекка и 10 години в Медина. Битката при Бедер се е състояла през втората година от хиджра. По време на битката съпругата му Рукия, Аллах да е доволен от нея, нашата достопочтенна майка, е била тежко болна. Така че Осман радаллаху анху не е могъл да участва и в битката при Бедер. Пророка му казал: о, Осман, не се притеснявай, грижи се за жена си. Това на Осман относно битката при Бедер. Но въпреки това, той лично, Хазрет Осман не участвал в битката при Бедер, защото жена му е тежко болна. Нашата достопочтена майка Рукия, радаллаху анхума. Но самия пейгамбер, алейхиссалату вассалам, му казва: не дейте идваш в война в Бедер, защото жена ти е болна, тежко болна, гледай я. Но въпреки това, той, пратеника на Аллах, е смятал за един от сподвижниците на Бедер. Кого? Осман бин Афан. Той донесъл даже на Осман радаллаху анху същата плячка, дадена на войните при Бедер. Някои хора обаче по-късно използвали състоянието на Осман радаллаху анху като претекст, за да подбуждат раздори сред хората. Когато битката при Бедер приключила и мюсюлманите се завръщали победоносно в Медина, сподвижниците били извън себе си във възторг. Техните пратеници Абдуллах ибн Раваха радаллаху анху и Зейд ибн Харита радаллаху анху извикали имената на убитите от тях езичници и забелязали траурна атмосфера в Медина. Оказало се, че през втората година от хиджра нашата достопочтенна майка Рукия радаллаху анхума, единствената дъщеря на пратеника на Аллах, саллаллаху алейхи ва саллям, и скъпоценната съпруга на Осман радаллаху анху, починала, а самият Осман радаллаху анху провел погребалната им молитва. Хазрет Осман радаллаху анху не могъл да сдържи сълзите си и пратеника на Аллах саллаллаху алейхи ва саллям му казал: о, Осман, задоволи се с съдбата си. Вижте, уважаеми братя мюсюлмани, пророка утешава зет си Осман бин Афан радаллаху анху заради това, че той скърби за дъщеря му, за своята си съпруга и дъщерята на пратеника. Той самия задоволи се със съдбата си, казва пратеника на Осман, и не плачи. Осман радаллаху анху казва, че я Расулуллах, аз разбира се, че страдам, мъка ми е по кончината на моята съпруга, която много обичах, но още повече плача, че аз
скъсах роднинските си връзки с тебе. Той плаче повече за това, че не е роднина на алейхиссалату вассалам. И тогава Хазрети Пейгамбера, пратеника на Аллах, оженил другата си дъщеря Умму Гюлсум за Осман радаллаху анх. Тоест, Осман е станал за втори път зет на Пейгамбера. Ето защо Хазрети Осман радаллаху анх бил наречен Зин Нурейн, което означавало имащи две светлини или притежател на две светлини. Тоест, че се е оженил за двете дъщери на пратеника алейхиссалату вассалам. Умму Гюлсум радаллаху анх, втората съпруга на Хазрет Осман радаллаху анх, починала през 8-та година от хиджрета. След това синът и Абдуллах радаллаху анх също починала в резултат на, както ви казах по-преди. Хазрет Осман радаллаху анх изпитвал мъка след мъка през онези дни. Пророк алейхиссалату вассалам го утешавал с думите. Виждате ли какво е нещо, уважаеми братя мюсюлмани, дами и господа. Пратеника утешава зет си за загубата си, нали, от загубата на съпругите си. Утешава му да не плаче с думите: ако имах 40 дъщери, щях да ги омъжа за Осман една след друга, докато не остане никоя, според някои източници. Уважаеми братя мюсюлмани, Хазрет Осман радаллаху анх, когато вече са се преселили в Медина, един ден пратеник алейхиссалату вассалам събира мюсюлманите и проблемът, който съществува тогава в Медина, няма вода. Единствено вода има в кладенеца Руме в Медина, която била пълноводна, независимо от природните условия, климатичните условия и през лятото, и през зимата. Винаги е имало вода в този кладенец Руме. Но за съжаление, кладенецът е бил притежание на един еврей. И евреинът продавал вода на мюсюлманите. Но явно искал баснословни цени и те, мюсюлманите, са се оплакали на алейхиссалату вассалам и той е попитал мюсюлманите: кой от вас би искал да закупи кладенеца Руме в Медина? Осман радаллаху анх, без да каже нищо, заминава, намира този еврей и започва да прави, ако можем така да кажем, пазарлък да закупи кладенеца. Евреинът иска за кладенеца 50 000 дирхема. 50 000 дирхема. Но, за щастие, Хазрет Осман успява да договори с еврейна да го закупи за 8000 дирхема, като с условие, че един ден мюсюлманите ще черпят вода от кладенеца, втория ден той ще ползва кладенеца. Тоест, че на втория ден ще продава отново вода. Еврейнът се е съгласил, Хазрет Осман му заплатил цената, която са се договорили, и веднага Осман радаллаху анх се връща при мюсюлманите и казва, събира ги в месчида Набави, и казва: ей, мюсюлмани, брата мюсюлмани, аз закупих кладенеца Руме. Но един ден мюсюлманите ще имаме право да черпим вода от този кладенец, на втория ден евреинът, собственика на кладенеца, ще продава тази вода. Моето наставление към вас, предупреждение към вас, като денят, който трябва ние да ползваме кладенеца, да вземете вода толкова за 2 дни. Тоест не само за един ден, но за 2 дни.
за да нямате възможност да отидете на следващия ден, да си имате вода във вас. И така направили мюсюлманите. Денят, когато ползват мюсюлманите кладенеца, грабят вода за 2 дни и се прибират. На следващия ден еврея отива, няма никой. Не може да продава. Ден, 2, седмица, месец, ако можем така да го кажем, накрая еврея се отказва и казва поне да продам и втората част, и втория ден на кладенеца на този човек, който закупи преди това. Отива, намира Хазрет Осман радиаллаху анху, договаря една цена, и тук искам да ви кажа нещо, уважаеми брати мюсюлмани, дами и господа. Хазрет Осман е бил търговец, изтънчен търговец. Дето ми говорят сега за икономисти, за финансисти и за разни бизнесмени и така нататък, ряпа да едат пред Хазрет Осман радиаллаху анху. Толкова проницателен, толкова голям търговец, успял е да закупи за втората част от 20 000 дирхема на 12 000 дирхема. Или общо казано, цената от 50 000 дирхема той е закупил целият кладенец в полза на мюсюлманите за 20 000 дирхема. Това е едно от нещата, които показват неговият търговски нюх, неговият търговски характер и така нататък. Тоест, човек, който лесно, с лесна търговия, лесно правилна търговия е печелил доста пари. Уважаеми братя мюсюлмани, сега, тук бих искал да ви кажа нещо. Той след като е закупил, разбира се, кладенецът Руме в Медина, го е дал във вид на вакъф за мюсюлманите. Тоест, мюсюлманите черпят вода оттам без пари. Без пари. Пророкът казал за него следното: всеки пратеник има сподвижник. Моят придружител в джаннета е Осман радиаллаху анху. Хазрет Осман бил заможен търговец и великодушен човек. Имал меко сърце и бил крайно внимателен в отношенията си с околните. Хората го уважавали. По времето на Ебу Бекир и Омер той е бил техен съветник и е помагал във всички работи. Станал халиф на 70 годишна възраст. Уважаеми братя мюсюлмани, Хазрет Омер, който бил, връщаме се това, годината е 644. Хазрет Омер радиаллаху анху бил тежко ранен от един меджуси, от зороастрийци, т.е. вярващи в огъня. Мюсюлманите поискали от него да посочи кандидат за своето място като халиф. Хазрет Омер отговорил: ако Ебу Убейде ибн Джаррах беше жив, щях да го посоча за кандидат като халиф. Защото пратеника на Аллах каза, че Ебу Убейде е най-честният в този уммет. За Ебу Убейде става въпрос. Въпреки че Ебу Убейде дълги години бил главен управител на Сирия, като областен управител, когато починал от чума, той не оставил нищо друго като наследство, освен един ибрик, една кожена постелка, сабя и щит. Това показва колко е бил праведен човек. Сега, Хазрет Омер радиаллаху анху поискал от 6-членен съвет да избере третият халиф. Той не желаял да бъде отговорен за този избор и след смъртта си. В съвета, който назначил за избора, били, значи в този 6-членен съвет, комисия, ако можем и така да го кажем, влизали Хазрет Али, Хазрет Осман бин Афан радиаллаху анху, Абдуррахман, един мъж на името Абдуррахман, Талха,
Зубейер и Саад ибн Ебу Вакас. Тези шестимата души са били съставлявали комисията, която трябва да избере кого? Халифа на бъдеще, на държавата, начало на държавата. След смъртта на Хазрет Омер, съветът се събра, за да обсъди и реши въпроса за избора на нов халиф. Абдурахман ибн Ауф заявил пред съветниците още в началото, че се отказва като кандидат за халиф от правото си да взема тази длъжност. И това му дало възможност да стане арбитър за разрешаването на спора. Тоест, Абдурахман ибн Ауф е станал арбитър, който ще отреди кой да бъде халифа от тази шестчленна комисия. Разбира се, според някои източници, тази комисия заседава на 3 дни, продължение на 3 дни. Но според някои на 4-тия ден, не само комисията, но те разговаряли с останалите мюсюлмани и са достигнали до това положение, че от тия шестимата само 2 останали претенденти за халиф, да вземат тази длъжност. Това са били Хазрет Осман ибн Афан и Хазрет Али радаллаху анху. Сега, според някои източници, на 4-тия ден Абдурахман е попитал Хазрет Али радаллаху анху следното: даваш ли дума, че ще се подчиниш на Корана и Суннета и ще вървиш по пътя на първите 2 халифи? Хазрет Али радаллаху анху е отговорил: доколкото знанието и силите ми позволяват, ще го направя. Доколкото знанията и силите ми позволяват, ще го направя. Извинявайте. След това Абдурахман ибн Ауф задал същият въпрос и на Хазрет Осман радаллаху анху. А той отговорил категорично да. Да. Категорично да. Без отклончиви отговори, без заобиколки, твърдо да. Поради безусловния отговор на Хазрет Осман, Абдурахман дал клетва на него, обявил го за халиф и му се е подчинил. След него се заклели всички мюсюлмани и така проблемът с халифата бил решен. Уважаеми братя мюсюлмани, скъпи приятели, дами и господа, бих искал да говоря с вас времето на управление на халифа Осман радаллаху анху. Какво е направил по време на своето управлението на халифа Осман, като халиф, нали? Значи, от всичките 4 халифи взети заедно, Абу Бекир радаллаху анху, Хазрет Омер радаллаху анху, Хазрет Осман и Али, Хазрет Осман най-много продължава времето на неговото управление. Близо 12 години Хазрет Осман управлява мюсюлманската държава. От 644 година до 656 година. И е времето на огромни контрасти от върхови военни триумфи до дълбока политическа криза, която променя облика на ислямския свят завинаги. Ето по-подробен поглед върху ключовите аспекти на неговото 12-годишно управление. Първо, религиозното дело. Уважаеми братя мюсюлмани, тук накратко бих искал да спомена нещо с вас. Веднъж мои приятели и братя мюсюлмани ме попитаха: абе Кемал Ходжа, по кое време Корана се събра в вид на книга? Кой събра Корана в вид на книга между 2 капака? Едните казват Хазрет Осман, другите казват Хазрет Абу Бекир, третите казват Хазрет Пейгамбер.
Нека да уточним и дебело да подчертаем тук един важен въпрос, който касае мюсюлманите по принцип. Първо, Коран Керим, Коран, свещената книга на мюсюлманите, която е Словото на Аллах, Всевишния Джалле ве Джалалуху, е ниспослана на пророка Мухаммед алейхиссалату вассалам. През това време Хазрети Пейгамбера имаше писари около него си. А един от главните, които постоянно бяха при него, това беше Зейд бин Сабит, един млад сахаби, който научи Корана на езика на корейшите, т.е. оригиналния, класическия арабски език. Сред тях, разбира се, ето както бях споменал преди време, понеже кръстописи има хубаво пише Хазрети Осман, също бил един от тези писари. Според някои източници и извори, в книгите е посочено, че близо 60 души имал писари около пратеника алейхиссалату вассалам. Сега, книгата не е написана по времето на Корана, като книга не е написана по време, не е събрана във вид на книга през времето на Пейгамбера алейхиссалату вассалам, пратеника. Написана е върху, разбира се, върху кожи, кости, камъни и различни предмети. По времето на Хазрети Ебу Бекир, става една битка, случва се така една битка, наречена Ямаме. В тази битка доста мюсюлмани стават шехиди, умират в тази битка, близо 2200 души жертви се дават. Според източници в тях от тези 2200 души, близо 700 души са били хафузи. И Хазрети Омер радиаллаху анху, поради това да не се загуби Корана като книга, нали, от това притеснение, е помолил Хазрети Абу Бекир, като му препоръчал да съберат Корана в вид на книга между два капака. Разбира се, Хазрети Абу Бекир се е противопоставил. Не е пожелал, казал как ще направя такова нещо, като пратеника не го е правил. Аз как да го направя? Но така или иначе, Хазрети Омер е успял да склони Хазрети Абу Бекир да събере Коран Керим в една обща книга между два капака. Това е станало, разбира се, създало се комисия, начало с Зейд бин Сабит, както казах, човека, който постоянно е бил при пратеника, един от главните писари на пратеника, алейхиссалату вассалам, и човека, който научил Корана на чист арабски класически език, т.е. диалектът на корейшите. Това е бил чистият арабски език. Под негово председателство Корана се събира във вид на книга. И комисията, която е основана от хафузи. Сега, тук с това искам да продължа. По времето на Хазрети Осман, тази книга е била в един екземпляр. Така, по времето на Осман събира комисия, озаглавена от Зейд. Защо? По време на походите в Армения, между другото, и Азербайджан възникват спорове между войниците от различните провинции относно правилното произношение на свещения текст. Тоест, започнал раздор да има между мюсюлманите, сред мюсюлманите. Действието. Осман събира комисия, оглавена от Зейд ибн Сабит, която съставя ръкопис на диалект, нали, както казахме, и взимат Корана, която е събрана във вид на книга от дъщерята на Хазрети Омер радиаллаху анху, която съхранявала мусхафа, събрана по времето на Ебу Бекир, възползват се от нея и копират около 5-6 бройки, доколкото знам, за да могат да ги изпратят на големите градове
и заедно с тях изпращат и учители по времето на халифа Осман. Да. Събират се, Коран Керим се увеличава, копира се и се раздава. Праща се в Шам, Дамаск, Бахрейн, Куфе, в Мъсър, нали, Шам и така нататък. И заедно с тях Хазрет Осман праща и по един учител. Тоест, утвърждава Хазрет Осман с книгата, която е Коран Керим от Пейгамбер алейхиссалату вассалам. Сега, Коран Керим не е подредена по това, както е неспослана, по реда на неспославането. Откъде започва това нещо? Примерно, как го разбираме това нещо? Пророк алейхиссалату вассалам, когато получава първото откровение, и започва първото откровение, първият аят, първата сура е сурата Икра. А ние виждаме, че в Коран Керим започва с Фатиха. Как е станало и по кое време е станало подредбата на този Коран? Тази подредба става още по времето на пратеника, алейхиссалату вассалам, преди той да почине, преди неговата кончина. Джабраил алейхиссалам идва и два пъти правят хатим на Коран Керим, като Джабраил алейхиссалам е този, който, четейки Корана, подрежда аетите, сурите, т.е. сурите, така както в момента са пред нас, както ние го четеме, нали. И така, да не разводняваме нещата, пак да повторим, Хазрети Пейгамбера ни разпослана книгата, подредена е по този начин, по който сега при нас. Хазрети Абу Бекир събира Корана в вид на книга между два капака. Хазрети Осман увеличава бройките, копира бройките, нали, на Коран Керим, да запази статуквото на Корана. Нали, статуквото на Корана, това, което е достигнало до нас. Разбира се, тези стари екземпляри, според природните условия, пожари, наводнения, били унищожени някои от тях, но някои са останали. В света могат да се намерят. Примерно, много беше интересно, в Бритиш музей, примерно, има мусхаф, който е от времето на Осман радиаллаху анху. Как е пропаднало в Бритиш музей, в Лондон, британския музей, не ми е ясно, но съществува един екземпляр в Бритиш музей. А това са реликви. Това са реликвите в свещени реликви в исляма. Следваща бройка ми се струва, че четах някъде в Истанбул. Топкапа музей има един мусхаф, един Коран от времето на Хазрет Осман. Третото в Ташкент, мисля, че Узбекистан, мисля, че, извинявайте, в Семерканския Коран, който също там съществува бройка на Коран Керим от времето на Хазрет Осман и друга бройка, мисля, че беше в Мъсър, Египет, в джамията Аль-Хусейн. Нали? Съществува бройка от времето на Хазрет Осман, радиаллаху анху. Тоест, по времето на Хазрет Осман, освен че се е копирало в няколко екземпляра, той се успял да се затвърди статуквото в Коран Керим. Не знам дали мога да ви обясня правилния начин, по-правилно. И по този начин Хазрет Осман възпира раздорите сред хората и им показва как трябва да бъде четен Коран Керим, обучавайки хората, мюсюлманите, нали, с преподаватели по Коран Керим. Сега, между другото, по времето на халифа т.е. Осман радиаллаху анху, извинявайте, това е едно от нещата. Значи едно от нещата по времето управлението на Хазрет Осман радиаллаху анху, религиозното дело Коран Керим, което го споменахме. Другото, нови граници. Освен, че Хазрет Осман радиаллаху анху запазва териториите завзети от Хазрет Омер, като това са Иран, Ирак, Сирия, Египет,
Кудюс, Иерусалим, Азербайджан, Ерменстан, Армения, нали? Всичките тези завоевания по времето на Умер, се защитават по времето на Осман, но не само ще остават с това, ами се разширяват границите и се завладяват много повече и територия. Нали? Примерно, армиите му достигат до река Инд на Хазрет Осман, на изток, и до Картаген на запад. По това време исламската държава контролира пътища между три континента. Трето, икономически просперитет. Първата половина от управлението на Хазрет Осман радаллаху анху се счита за златен век на благоденствието на исламската държава. Осман радаллаху анху е бил изключително богат търговец, преди да стане халиф, и прилага своя бизнес опит в държавните си дела. Той увеличава заплатите на държавните служители и войниците, премахва строгите ограничения на своя предшественик Омар върху закупуване на земя в завладените територии, което стимулира икономиката на тази ислямска държава, но по-късно води до натрупване на огромни богатства в ръцете на малцина. Политическото напрежение и конфликтите. Първите 6 години от управлението на Хазрет Осман радаллаху анху се развиват чудесно, благополучно, в спокойствие, златният век, в охолство. Даже забравих да ви кажа, че по времето на Хазрет Осман радаллаху анху се използва флота за първи път в историята на исляма. Мюсюлманите използват флота, за да вземат остров Кипър и карат Византия да плащат данък. Представете ли си? Нали? Да. Следващият момент. Но вторите 6 години от управлението на Хазрет Осман, за съжаление, е белязано от растящо недоволство, което се дължи на няколко фактора. Непотизъм, т.е. според някои шуробаджанащина. Осман назначава свои роднини от клана на омайядите, емевиите, на ключови позиции. Например, Муавия в Сирия, Абдулла ибн Саад в Египет. Това предизвиква гнева на други влиятелни фамилии и на някои сподвижници на Пайгамбера. Обществено доволство. Навлизането на огромни богатства в Медина и Мекка променя моралния облик на обществото. Старите ветерани смятат, че духът на скромността е заменен от лукса. Бунтовете. Основните огнища на съпротива са Куфа, Басра и Египет. Протестиращите обвиняват халифа в несправедливост и корупция на неговото управление. Сега, според някои недоброжелателни хора това се споменава. Да, действително, по времето на халифа Осман радаллаху анху назначава роднини, нали, като управители, на областни управители. Но той не плаща техните заплати от Бейтул Мал, държавната хазна. Той се плаща заплатите от неговия си джоб. И още повече, роднините си той ще може да контролира, докато чуждият човек не може да контролира. Някои, разбира се, недоброжелатели го питат, защо процедираш така? Той казва Салай Рахм. Да. Ето искам да ви прочита нещо тук, с което бих искал вече да завършим нашата лекция. Така. Хашемиите, арабските племена, огнепоклонниците, евреите, групите от Басра, Куфа и Египет, всички били различни едни от други. Всички тези групи не били доволни от кого? Хазрет Осман радаллаху анху. И продължително време останали негови противници. Събитията също им помогнали. Противниците на Хазрет Осман тълкували по различен начин неговото управление.
обвинявали действията и постъпките му. Хазрет Осман отговарял на обвиненията, но раздорът не спирал. Един евреин приял исляма на име Абдуллах ибн Себе, ръководил останалите групи и довел идеи за борба срещу Хазрет Осман. За да подобри положението в страната, Хазрет Осман изпратил навсякъде свои служители да проверят защо хората са недоволни от неговото управление. Въстаниците от Египет, Басра, Куфа излезе заедно на път, уж да правят поклонение умре, но близо до Медина устроен военен лагер. Хазрет Осман помолил Хазрет Али да преговаря с въставниците. Оплакването въстаниците управителя на Египет Абдуллах ибн Саад биле приети и вместо него бил назначен Мухаммед ибн Ебу Бекир. След това въстаниците се върнали по местата си, но след известно време по претекст, че хванали човек, който носил писмо, което пишел въстаниците да се убият, отново обсъдили къщата на Хазрет Осман и поискали оставката на халифа. По едно време групата заедно с Абдуллах ибн Себе идва в къщата на Хазрет Осман с това, че и желаят управителят на Египет да бъде синът на Ебу Бекир, Мухаммед Ебу Бекир, той да бъде Ибн Ебу Бекир, той да бъде валията на Египет. Дава им това становище Хазрет Осман писмо, с което назначава Мухаммед Ибн Ебу Бекир като халиф на Египет. Но след известно време под претекст, че хванали човек, който носил писмо, което пишел въстаниците да се убият. Когато се връщали в Египет, тази група, заедно с Абдуллах ибн Себе, видяли някакъв конник. И проверили този конник, притежава писмо с печата на Хазрет Осман, в който е пишел да бъдат убити тези въстаници и да не бъдат слушани, да не се приемат техните писма, изпратени от Хазрет Осман. Една луда история, една, как да кажа, фитне, раздори, връщат се в Медина, обсаждат къщата на Хазрет Осман. Защо правиш така, я Осман, питат, нали? Нали ти назначи Мухаммед ибн Ебу Бекир? Защо сега правиш така, че караш да убият, пък да назначават друг, нали? Да продължи същия, който е бил преди Мухаммед ибн Ебу Бекир? И тогава писмото е бил писан Мерван. Спомняте ли се братовчедът на Хазрет Осман, с който той го взима при себе си като писар, като първи съместник едва ли не. Но той, Осман е датувал едно, Мерван е писал друго, според някои източници, и така става един раздор. Той не е приел тяхното искане. Те се искали оставката като халиф, Хазрет Осман да напусне халифатството. Той не е приел тяхното искане. Думите на мединците за мир и спокойствие, отправени към въстаниците, не дали никакъв резултат. Възможно е това писмо да е написано писане на Хазрет Осман, Мерван ибн Хакем, за който братовчет ставаше въпрос. Хазрет Осман не иска сражение и проливане на кръв в своя полза. Ето, това е едно от основните неща. Хазрет Осман, радаллаху анху, не желая да се пролее кръв заради него. От друга страна, Хазрет Али бил изпратил синовете си, Хазрет Хасан и Хусейн, да дежурят пред вратата на халифа. Така, Хазрет Осман разбрал, че въстаници няма да се отидат, те не взели полко от думите на мединците и той зачакал. Хазрет Осман не искал да пролива кръвта на другите, за да спаси себе си. Прекарал времето си в четенето на Коран Керим и правене на ибадет. Въстаници не можали да влязат през вратата, но прескочили стената и успели да влязат в къщата на кого? Хазрет Осман радаллаху анху. Между първите влезли бил е синът на Ебу Бекир, Мухаммед. Той е станал враг на халифа, защото Хазрет Осман не му дал управлението, което искал. Влезете след него убили Хазрет Осман, когато читал Корана, и отрязали няколко пръста на съпругата му Найле, когато тя се опитвала да помогне да защити мъжа си.
Кръвта на Хазрет Осман обагрила страниците на свещената книга. Историческите източници са на едно мнение, че влезлите са Кинани ибн Бишир, Умер ибн Будейн, Амр ибн Хумуд, Судан ибн Хумран и Абдуррахман ибн Удейс. След тези събития мюсюлманите изпаднали в ужас, нито един от тях не очаквал, че въстаниците ще отидат толкова далече, че да убият Хазрет Осман, а и въстаниците станат господстващите в града. Самите въстаници. Сега, уважаеми братя мюсюлмани, за съжаление, кончината на Хазрет Осман, радаллаху анх, е била жестока. Убийството, не само убийството, но в продължение на 3 дни джаназето, телесните останки на Хазрет Осман не са били погребани. Той е бил обявен за неверник, хаша, векенна, и бил погребан според някои източници в еврейски гробища, но по-късно Муавия, разширявайки Дженнетул Баки, той попадал отново в сред мюсюлманите. За съжаление, хората недоброжелателни към Хазрет Осман радиаллаху анх говорят такива неща, за които нямате представа. Но всъщност, ако се гледаме в речите, хадисите и отношението на пейгамбера, алейхиссалату вассалам, към самият Хазрет Осман радиаллаху анх, ние ще се променим мнението, защото този човек отдаде живота си, помагайки на мюсюлманите, когато го взимат под амблок, изолират го тези въстаници. Той се качва върху къщи и каза: ей, мюсюлмани, когато бяхте жадни, защото 3-4 дена го държат гладен, жаден, не му дават вода, не му дават храна. Той е в пост и молитва. И той накрая излиза и казва: ей, мюсюлмани, вие когато бяхте жадни, аз не изкупих ли кладенеца и не ви ли напоих с вода? Когато бяхте гладни, 1000 камили не подарих ли в името на Аллах, че да не останете гладни? Не ви ли нахраних? Да, за нахранили, а ви не оставихте гладен, жаден. Според някои източници, уважаеми братя мюсюлмани, дами и господа, деня преди да бъде убит, Хазрет Осман радиаллаху анх сънувал сън с пророка алейхиссалату вассалам. До него бил Хазрет Бекир, а от другата му страна бил Хазрет Умер радиаллаху анх. Тогава Хазрет пейгамбера казал на Осман: я Осман, не ти дават вода ли да пиеш? Да, я Расулуллах. Гладен ли те останаха? Я Осман, гладен ли останаха? Я Расулуллах. Не искаш ли утре вечер да правиш ифтар заедно с нас? Искам, я Расулуллах. На следващия ден е накарал жена си да му даде шалвари, че евентуално ако бъде убит, да не се разпилее, да не му излезнат срамните части. Вижте колко тънко мисли Хазрет Осман радиаллаху анх. Аллах да се смили над него и да го удостои. Още той е от... Вие знаете много добре, повече, по-добре от мене, от Ашере Мубешере. Той е още сред тези на земята, които са удостоени с дженнета. Ами, иншаллах, да. Кончината на Хазрет Осман бил е погребан сред нощ от 5-6 души, само от неговото семейство, за съжаление, и така приключил земния му живот. Накратко, уважаеми братя мюсюлмани, се опитах да ви говоря за Хазрет Осман. Разбира се, това не е само едната част. Това е само едната част. Ние не сме казали доста неща по отношение на Хазрет Осман радиаллаху анх, но той е бил толкова достопочтенен, толкова вярващ човек, бил е толкова праведен, че не е навредил на никого, но е бил разбран погрешно.
Allah да приеме нашите дуи, Allah да ни накара да живееме както те са живеени, праведно. Ние не можем да бъдем като тях, но най-малкото можем да се опитаме да бъдем като тях. Allah да е доволен от вас. Желая ви крепко здраве през тази година, щастие, успехи. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху. رسالة الفاتحة.